Здравейте, приятели! Добре дошли отново в Накрума Фишинг канала. В днешното видео ще ви покажа една много класна риба, която успях да уловя уикенда и това е мой личен рекорд. Рибата е между 1,75 м и 1,80 м. Килограми не успяхме да измериме, над 30 кг със сигурност, колко точно не знаем. Но просто това е най-голямата риба, която успях до сега да уловя на клонк. И емоцията беше неописуема. Ако искате да подкрепите мен и канала, моля абонирайте се на него напълно безплатно, ще получавате всички видеоизвестия, няма да пропускате бъдещите видеа, които ще кача и ще им помогнете много в развитието му. Благодаря на всички, които са се абонирали и ви пожелавам наслука. Чао и до нови срещи! О, пичо, това е големо. Това е доста... О, майко. Тошко, това е много големо, те знаеш? Дако. Не искам да те притеснява. Нищо, аз не се притеснявам. Обаче... Не ми свети очите, свети там. Много е голема, мамичката ти. Добре. Бах ти майката. Не мога да... Кисели са ми червите. Тия кисели мъртвски черви. Червите ли са ми кисели? Мани, точно това не мога да дигнем. Те ще се умори. Не бой се. Това дали се за човека. Не. Майко! Ама се стегнат на лютеница. Като са вика, не са взимали аванс. Стана, бре, брат. Нищо. Точно това много голем да знаеш. Нема колкото и да голем, нема къде да отиде. Че ми вземе въдицата, бе. Майка ти да е. Нищо нема къде да отиде. Дръж го. Бати пауъра. Чай да видим. Бати пауъра. Да летиш с мълчички гилова. Това, че го изкарваме на бърга ми се струва. Чекай да го изкараме да го видим. Ти го изкараш, бе. Къде че го изкарам, бе, бат? Аз го дигам нагоре, той не ще, бе. Майка ти да е, бе. Нищо, не му дай изобщо. Май му давам, той не ще, бе. Не му даваш, то не ще. Не му давам, той не ще, бе. Бах ти майката. Виж, до сега аванс не са ти взимали. До сега не ми е взимал толкова аванс, бе. Майката. Нали, да те видим. Държи само, нали знаеш кое да пазиш. Не мога да дигнем, бе. Ти го дигнеш, бе, сега ще се покажа. Ще се покажа. Айде, бе, да ти има майката. Чуй, смея се малко. Па нямаш нищо, бро, нямаш. Майка ти. Не, подлодката е. Подлодката е, не дей така. Дей, че не знам колко е на... Каква подлодка, бе? Вземи въдицата. Да, но сонара е доста забавно. Ето. На кой метър е, бе? На петия. Бах ти майката, не мога да го вадим. Добре, бе. Нищо, бе. Тук ще дойде, няма къде да отиде. Добре, бе, ти ми взмали, бе, аванс, бе. 25 кила фарак не ми взема аванс. Аре, бе, майка ти. Това е повече. Това ти е трофея. Обаче дай щипката. Каква щипка, бе? Тук отстрани чантата. Или какво да правя тази щипка? Те толика риба ще лови с щипка ли, бе? Такава риба ще лови с щипка. Брате, ентусиаст. С ръкавиците ще ловим. Аре, майка ти. Да, папа се не умаря, бе. Абе, точно нещо. Не знам какво е това, бе. Това си лохнес. Абе, това ме опиня, бе, сериозно, бе. Добре, не. Его седи си на 6-тия метър. Макар че ще ви дай нагоре, бе. Седи. Нема нагоре. Ти го дигна половин метър. Ма добре, бе, майка ти. Дръж го така, бе. Дръж го, няма къде да отиде. Абе, може да легне, бе. Ще легне, къде ще легне? Бах ти майката.
Гледай как напиня, бе, маха като дева. Ева. Я да го плакваш. За него дойдохме. А ти викаш да си да го вилата си пиеме ретия. Те ти са ретия. Сега не мога да излезе на 11 часа за това фон. Да. О, ма. Ба, майката. Аре само да... И бълбука. И с бълбука. Чак. Не, Не е голем. Показа ли го? Не е голем. Бах, не е голем. Може би. Не знам. Не мога да го... То не е голем, то е 2 метра, бе. Кой не е голем? Пази само балона, що... Няма светни тук да видя ръкавици нещо. Какво 2 метра? Мене ми се виде много голем. Що опашката му мина водката. А на тебе не знам колко голем ще се види. Не е голем. Не е голем. Ходам да го фащам. Чук само дойде, аз не мога да го... Още му е рано. Ох, майката. Баво, майката. И пак натиска надолу, бе, да има неговата мама. Бах ти дивата. Тръгва с главата се буто в бордо. Това не е улов. Едричъките така. Ще откача. Свети. Его тук века отива, бе, дева. Едричък. Ако падне тази камера... Рано ме майди. Да не рил лодката. Че ще потънеме тук, ще няма ни намерят даже. Чекай. Мори го. Че го морим нещо. Как е напиня надолу. Дали има 300 кила? Има. Ако видиш как е захапал... Не мога въобще да го видя. Че го водим ли това на брега въобще? Че го водим. Баво, майката. Само знам, че е 4 метра, а не заведе той да ни снима. Гледай къде е това. Аз не виждам брег. Натам са шаранджиите. Накъде? Натам. Не бе, зад нас е брега. Да, ама на камъня, на скалите ли излиза? Ето, скалите са зад тебе. Там ли че излиза? Те. Че да го видим, го ловиме нека. Не е добре фанат. Не е добре фанат. В смисъл опасно си е за лодката, да знаеш. Зле е фанат. Дали да не пружи с щипката да го фанеш? Че къде ще фанеш 30 кила риба с тази щипка? Ти не нормален си. И аз не знам с ръка ще го фана ти. Бати. С канджата не е много хуманно да го бодеме. Нищо му няма, имаш и канджа. Това е под всичкото това е.
Не ми свети очите, ако обича свети напред. Ако искаш под сонара, има канджа. Ама трябва да го пазиме да не го тепаме. Ще го пазиме, де. Бати се. Ако искаш да го караме къде брега. Ема ни закара къде брег. Не ти ли си рискува да го пробваш с ръкавицата? Не. Виж, ако виждаш на къде карам, защото аз не виждам, защото ми светиш непрекъснато и само в очите. Него тук сме на това на дървото, на върх. Виждаш и просеката. Не, ма ако искаш да го извадим и на хангарите. Но хангарите са далеч. И къде са далече на 2 минути са? Бати се. Къде са хангарите? Па натам. Сега сме на брего почти на това. Ама че и да го фанеме, бе, не мога да държим така. Що? Защото не мога. Фащате го с тази ръкавица. Гай с този двигател, фане го да ти. Абе ти от сега ще бъркам с тази такова устата, но ти не си нормален. Вземи щипката, бре. Сега ще го носиш. Да не си го фащал. Добре, но тук сега имаше хора, въдици, не знам има ли, не има ли, ако искаш тук да излезем. Я ти викам тук да излезем, ти не. Имаше хора одеве. Имаше един каякар. Ние сме сега тук на просто. Виж, че няма една светлинка. Я светни да ви такова положение. Те? У рибата светни, не у мене. Те ти рибата. Положението е... Човек, тройката много горе, а не ми харесва да се... Добре бе, вземи щипката го фани бе, леко. Абе как че фаниш толика риба с щипка бе, ти ненормален ли си бе? Къде ме да фани бе, бал? Излазваме към хангарите, точка. Добре бе, те тук сме на това на брег, хайде. Карай към брег и готово. Къде е този брег? Го е за тебе. Видиш и просека тук. Некъде те тук е. Като прикараш до брега, че видиме, там е диагонално се пада. Ама че го закачим и шававляците с това. Сега си не мога. Абе, то е много голем. Свети да видя пръсеката. Ние сме бати галима, дай ми щипката да си го вадим. Ще си го вадиш. Дай щипката. Обе. Там отстрани. Дай. Дебе, тупни го по-ва. Лошо. Лошо, защото... Лошо, защото... То. От това ме е най-страх, разбираш? Чекай, не го откачи, че го изпусти, бе. Как че го изпуща, бе? От това ме е най-страх. Стига. Виж сега, вземи си и пръчката. И извлачи това. Чекай. Само да го... Майка, гледай, какви риба. Абе, той е повече от 30, бе, брат. Че ме завали. Че се справиш? Абе, Тошко, той е много голем, бе. Как съм го забил. Как съм го пробил очетката. Ох, майко. Ево ме снимаш. Снимам, бе.
И ти се снимаш. Няма ма снимай. Нищо се не види. Ема, сега че го... Ай, пускай видео. Пускай. Пусна ли го? Да съм бе те. А? А видеото дай. Добре. Чекай, спустих ръкавицата. Приятелчета, моето трофейче и заминава да расте. Ай. Как му хапа. Как стисна. Вижда ли си хубаво на камерата? Не. Снимаш ли още? Ай. Айде да пълна вътре. Ай. Байшом. Влеза по ръкавицата. Ай. Ай. Аре. Аре, отиде към дълбокото, бе. А? Е така, без въжета. Нема въжета, няма нищо. Ето. Приятели, ето така трябва да се постъпва с рибите. Ай. Айде тръгвай, бе. Топа да не вземеш от тумби сега. Ема съм тук. Айде. Ето ти, що съм се удървил от тут, човек. Тим да си търся такова. Абе, то, че вземеш от тумби. Нема бе, такова и разкоси го и ще тръгна. А, тръгна. Тръгна. Ай. Ух. Ей, бат, кеф.